днешно време все повече хора са с доста високи нива на тревожност. Дали поради по-забързания начин на живот или поради непрестанния поток от негативни новини по медиите. Причините може да са много. Вече не е тайна, че голям процент от хората са все по-изнервени, напрегнати и хронично стресирани. Повишаваме си тон с повод и без повод. Не се въздържаме да се държим агресивно, вулгарно или обидно към хората около нас. Сякаш ставаме все по-пестеливи на добро отношение и все по-щедри на грубо. Наднорменото тегло, липсата на физическа активност, невъзможността да спим непробудно и качествено, чувството за несигурност. Всичко това оказва голямо значение за това дали ще сме спокойни или тревожни. Но как да се справя с тази тревога при положение, че всичко около мен е толкова нестабилно, бързо се променя и не знам каква опасност ме дебне затъгала? Вероятно се питаш. Ако ти си човек с такъв начин на мислене, е много вероятно да си с високи нива на тревожност. Защото ти отдаваш силата си на външните обстоятелства. И колкото повече продължаваш да го правиш, толкова повече ще се чувстваш като една безпомощна жертва, която не може да направи нищо, за да подобри живота си. Ако следиш видеята ми, вече знаеш какво имам предвид и сигурно ти е писнало да го слушаш, но това е изключително важно. Няма да спра да го повтарям. Ако пък сега попадаш на този канал, накратко ще ти кажа, че обстоятелствата около нас се създават от това, в което вярваме. С други думи, твоите убеждения за теб самия и света около теб създават твоята реалност. Точка. И ако животът ти е изпълнен с напрежение и тревога, е много вероятно да вярваш точно в това. Че животът е труден, че държавата ни е скапана, че политиците са мошенници, че няма надежда за нищо добро. Само че човек с такъв мироглед прилича на някой, който е сложил тъмни очила, с ниска пропускливост и всичко около него му се струва мрачно и опасно. Разбираш ли? Ако вярваш в негативното, това и ще виждаш. И такъв живот ще живееш. И обратното. Ако се фокусираш върху позитивните неща в живота си, а такива винаги има, то тогава ти ще си благодарен за всичко, което имаш, колкото и малко и незначително да ти се струва. И съответно, твоето чувство за тревожност постепенно ще бъде заменено с чувство на благодарност и блаженство. Не може да си и благодарен, и тревожен едновременно. Опитай, ако не ми вярваш. Напомням, че това, върху което се фокусираш, расте. А върху какво ще фокусираш вниманието си, решаваш ти, а не някой друг. Затова насочвай мислите си към неща, които предпочиташ и животът ти постепенно ще се подобри. Да, толкова е лесно. И така, след като вече разбрахме, че това на къде ще избереш да насочваш вниманието си е твой избор, осъзнат или не, това не ти ли носи доза облегчение, че можеш да намалиш нивото на тревога в живота си и то само с промяна на фокуса си? А знаеш ли, че мислите ти се генерират от чувствата, които изпитваш, а чувствата ти произлизат от това, в което вярваш? Да, убежденията ти са тази дънна платка, от която всичко започва. Така че, ако искаш да промениш живота си, желателно да започнеш от основата, а именно от твоите убеждения. Имам няколко видеа и уникален вебинар, които ще ти помогнат да направиш това. Може да намериш линкове към тях в описанието под това видео. И ако въпреки това не успяваш да намериш убеждението, което те ограничава, може да си запишеш час за онлайн консултация с мен, на която да обсъдим къде се затрудняваш и как може да подобрим живота си, като отидеш на моя уебсайт adelinadimitrova.com. И така, ето няколко идеи за това как да намалиш силната тревожност. Първо, разбери, че ако се фокусираш върху гледане на негативни филми и новини, коментираш страховити и бъдещи развръзки или по цял ден висиш в социалните медии, за да следиш какво се случва по света, така ти засилваш и подхранваш своята тревожност. Медиите съобщават предимно негативни новини, защото това привлича вниманието на зрителя и така
те привличат повече рекламодатели, т.е. пари в своя джоб. Само че това как ти помага на теб, как това подпомага твоето спокойствие и личностно развитие, как това да гледаш какви трагедии са се случили по света или да слушаш негативни прогнози за бъдещето, помага на психическото ти здраве. Замислял ли си се каква част от нашата несигурност и тревожност всъщност се провокират от страна на медиите? Аз повече от 5 години нямам телевизор и не гледам новини. И това е едно от добрите решения, които съм вземала в моя живот. Освен физическо пространство, това да нямам телевизор още ми освободи време и ментално пространство. Вместо това слушам вдъхновяващи аудиокниги, участвам в образователни вебинари, прекарвам време с позитивни хора или пък просто се разхождам в близката гора. Там негативизъм няма. Затова, ако искаш да намалиш своята тревожност, при всяка възможност излези сред природата, иди на разходка в парка, седни до река, прегърни дърво, затвори очи, остани в тишина и послушай песента на птиците. Мисли и насочвай фокуса си върху неща, които предпочиташ, а не към такива, които те плашат или потискат. Знай, че има безброй различни паралелни реалности и ти се прехвърляш от една в друга милиарди пъти в секунда, без значение дали го осъзнаваш или не. Точно в този момент съществуват паралелни реалности, на които Земята е едно прекрасно място за живеене и такива, в които Земята е опасно и токсично място. Това, което определя на коя версия на Земята ще се окажеш, е твоята вибрационна честота. Не какво говориш, а този, който си дълбоко в себе си. А това кой си се определя от твоите убеждения за теб самия и за света около теб, както вече казах. Затова мисли, чувствай и се дръж като някой, който живее на позитивна версия на Земята. Още идеи за това може да получиш от това мое видео. Второ, много е важно какво значение даваш на обстоятелствата около теб. Напомням ти, че Башар не спира да ни повтаря, че обстоятелствата нямат значение. Значение има само твоята умствена нагласа. А твоята нагласа зависи от убежденията ти, от това на къде насочваш фокуса си и от значението, което ще дадеш на преживяването. Това е. Разбери, че начинът ти на мислене оформя реалността ти. Обръщаш ли внимание на вътрешния си диалог? Отдели време днес и се заслушай. Какво мислиш за себе си? Че живееш в недоимък или че си изобилен? Обърни внимание какви истории разказваш на себе си, за себе си и за света около теб. Въобще, даваш ли си сметка за този глас и знаеш ли, че не е нужно винаги да го слушаш? Защото тези истории и този глас оформят реалността ти. Ако ти се плашиш от всичко и предвиждаш само негативни последици и развръзки, точно такива неща ще преживяваш. Следователно ще започнеш още повече да се тревожиш и ще започнеш да привличаш още повече тревожни обстоятелства в живота ти. Така се завърташ в магиосен кръг и си казваш, че когато външното обстоятелство се промени, тогава и ти ще се успокоиш. Само че Вселената не работи така. Цялата Вселена е основана на вибрационен резонанс. Следователно няма как да преживееш позитивна реалност на Земята, ако мислиш и вибрираш на ниска честота. Това според законите на физиката е невъзможно. Повече за вибрациите може да научиш тук. Трето, избирай да правиш неща, от които се чувстваш добре. Чувството, което изпитваш, когато правиш нещо, е твоят индикатор дали това нещо повишава или понижава вибрационната ти честота. Подбирай си компанията и разговорите, които провеждаш. Ако усетиш, че влизаш в негативни сценарии, които не те карат да се чувстваш добре, измисли си причина да прекъснеш разговора.
След това се захвани с по-приятни неща. Разбери, че това, с което храниш ума си, оказва влияние на ежедневието ти. Затова бъди осъзнат и внимателно подбираш храната за ума си. Четвърто. Подбирай и храната, с която храниш тялото си. Вече не е тайна, че храната влияе на хормоните в тялото ни, на биохимичния състав в клетките и органите ни. Всяко нещо, което поглъщаме, служи за храна на конкретни бактерии в червата ни и колкото повече храним добрите бактерии в червата си, толкова повече и те ще се грижат за нас. Наскоро научих, че имаме повече бактерии в телата си, отколкото клетки. Представиш ли си? Ето защо е от жизнено важно значение какво ядем. Защото буквално ти си това, което ядеш. Ама буквално. И пето, движи се повече. Да, знам, че знаеш колко е важно физическото движение, но правиш ли това, което знаеш? Защото ако не е в поведението ти, тогава ти не го знаеш. Всеки път, когато усетиш, че те обхваща тревожност, излез от вкъщи и иди на разходка. Зарежи всичко, което правиш. Движението на тялото предизвиква отделянето на ендорфини и ти помага по един естествен начин да подобриш настроението си. След това осъзнато избери да насочиш фокуса си към предпочитани от теб неща. Неща, които те карат да се чувстваш добре, носят ти радост, въодушевяват те да бъдеш една по-добра своя версия. Накратко, това са 5 лесни начина, чрез които можеш да подобриш своето психическо състояние и да намалиш тревожността в своя живот. Но, ако не успяваш сам, моля те потърси помощ от специалист, защото това състояние, пренебрегнато, много бързо може да набере скорост, така че неусетно да се окажеш на парзалката и спиралата на негативността, която ще те отведе до паникатаки и ще те вкара в дълбоки депресии. Затова моля те потърси адекватна помощ и се погрижи за себе си. Защото всички ние имаме нужда от теб. Ти си важен и значим за цялото създание. Благодаря ти от сърце, че отдели от времето си, за да чуеш тези идеи. Ще се радвам, ако са ти полезни и решиш да ги приложиш в живота си и така да се преместиш на една позитивна версия на Земята, където безусловната любов, взаимопомощта, смехът, щастието и крепкото здраве са ежедневие, а не изключение. Моля, продължавай да споделяш, коментираш и харесваш видеята ми, ако с нещо са ти полезни. Това помага на канала да се развива, а мен ме мотивира да създавам нови. До скоро!